Дами и господа. Господа и дами. Вие сте с нашето, ваше предаване. Единствено по рода си и само по национална телевизия СКАТ за стари градски песни и шлагери «Ако зажалиш». Както всяка събота и тази в 12:15. До мен е чаровницата Бони Милчева. И моят галантен кавалер Тошко Върбанов. А не си по-хубаво от всяко. Защото днес се навършват 172 години от раждането на най-великият българин Васил Левски. Апостоле, Прекланяме се. Да беше жив да оправиш веднъж за винаги тази България. Ами сега с нашите продължава, да. песни започваме с нашите поздрави. Те не са много. Имам само 2 поздравчета. Казвам се Мила Димитрова от Горна Оряховица, село Александрово, област Ловешка. Нямам думи да изкажа благодарността си и почита си към вас и вашето предаване. Много ви благодарим и за хубавите думи и натам хвалебствия още за нас. А сега имам повод да поздравя с една песен. Тя иска акордеон, но ние я пяхме скоро. Моят много мил и обичан съпруг, виж как говори за съпруга си, Кирил Димитров, който навършва на 21 юли 2009 59 години. Като му желаем много здраве, радост, щастие, много внучета и дълъг семейен живот, защото на млади години го нямаше. Той е офицер и строеше България. Поздравате от съпругата Мила, дъщеричките Таня и Кременчето, зетя Диан, малкото ни съкровище, златното внуче Кирил и баща му Георги, с много обичи и почитание към вас, мили водещи на «Ако зажалиш». Пише някой ден. Няма нищо. Благодарим за хубавите. Александрово са ни гостували 4 пъти. Искам да ти кажа, че там има едно такова болесно състояние жените да обичат повече мъжете си, отколкото мъжете жените си. Така ли? Аз като минавам, като си хода и минавам се оттам. И в атмосферата го има така. Те обичат мъжете си. Много обичам вашето предаване. Редовно слушам вашите прекрасни концерти. Те винаги ме правят все по-щастлив и по-млад. Моля ви да ми изпълните... тук искате моята песен магазинче, но аз ще ви изпълня друга песен. По случай рожденият ми ден, 77 години. Много ни е благодарен за това, че го поздравяваме. Много целувки и поздрави от мен и милата ми съпруга Вили, Владо Асенов Радев от град Русе. И сега за всички вас и нашите скъпи зрители една китка от стари градски песни, които вие много обичате. Сега ще ги изпълня. Маестро музика! Кажи ми, ти знаеш ли да любиш? Да любиш и страдаш, кажи. Годините ми млади ти погуби ти моите младини. Да любиш и страдаш,
във всеки глас извън. И далеч града, бледа светлина, вече се унася в сън. Ти мълчиш до мен, тъжен и смутен, като чужди днес седим. Без да се виним, ще се разделим. Иди си, няма смисъл да идваш при мен. Чекала съм дума на друг. Иди си ти, иди си, няма смисъл да идваш при мен. Сърце ми за други топти. Безброй сълзи ни носи любовта, такъв е днеска света. Иди си, няма смисъл да идваш при мен. При мене не ще си блажен. Тръгвам се. Не! Имаш поздрави тук. Прочети ги. Аз така навътре го взех всичкото, че... Не дей, не беше за тебе. Това е Спартак Ботански от Знам, Кнежа. миличка, знам. Започвам с моите поздрави. Утре Виолета Георгиева от квартал Кривина, София, има рожден ден. Всички роднини и приятели пожелават здраве, щастие и безпроблемен живот. На 22 юли Пенка Александрова от Българово, Бургаско ще празнува рождения си ден. Синове, внуци, приятели и близки желаят много здраве и много щастие, естествено. Поздрав за семейството на Петър Кирчев от село Татари, Плевенско. Приятели ви желаят крепко здраве и сполука с благодарност. Днес в село Караесен, Павликенско празнуват 141 години от първото сражение на четата на Стефан Каража край Вехтите лозя. Вехтите, не старите, да. а Вехтите лозя. Поздрав за дамската група при читалището, която ни е гостувала, също за мъжката група Белите глави, също ни е гостувала. За всички самодейци специален поздрав от Борислав Матев, а от мен и Бони весел празник. Георги Полев от село Морава, Търновско, поздравява всички момичета и момчета, завършили гимназия в Дупница преди 60 години. Поздравява също и техните преподаватели със следващата песен. Георги, дано всички да сте живи и здрави и на 100-ната годишнина да се събирате, да си карате там празника. Зара Ботева от град Средец поздравява обичаната си внучка Зорница Ботева от Бургас, която на 13 юли стана на 13 години. Също така поздравява и милата си майчица Ирина Халачева от Средец, която на 20 юли навършва 84 години. Да са живи и здрави и много ги обичам, казва тя. До тук спирам, защото идва ред на една песен, която въобще не ви е позната, уважаеми зрители. За първи път. Ти за първи път ще я чуеш. Коя е тя? Аз имам две съседки. Съвсем сериозно ви говоря. Имам си две съседки. Така ли? Но маестро да я чуем. Че аз не знам тази песен. Да. Аз имам две съседки, две кокетки, черна оката егинка, а пък русата калинка. Черна оката егинка, а пък русата калинка.
своите си сметки. Ходя смаян и не зная де ще му излезе края. Ходя смаян и не зная де ще му излезе края. Това е двете съседки, че кой не я знае тази песен в България. И зато и реших да... И нека да попитаме и нашите гости сега, които са дошли от много далече. Да ги представим, искаш да кажеш. Да, и ще ги попитаме. Група за стари градски песни, романтични сърца. Град Враца с ръководител Нели Ангелова, а корепетитор е Пламена Гешковска. Добре дошли, девойки, мили, колко сте хубави. Ами врачанки, какво Врачанки. искаш? Такива са врачанки. Мара няма между вас, нали? Мара Врачанка няма тук. Във Враца. Има Бони Врачанка. Аз съм Бони Врачанката, ма не съм от Враца, но много обичам Враца. И нека сега с първата песен. Коя е тя? Тя е песен за Враца. Изпълнява се за първи път, да подчертаем на нашите зрители. Да. Да я чуем. Песен за Враца. Браво, във Враца явно, че е пеещ град, защото така има толкова групи за стари градски песни, и нашите приятели жени, от Лотос. Така, и много хубави жени. И хубави жени. Тук ги показвам. Ние сега даваме думата на ръководителката на групата, Нели Ангелова, да каже няколко думи и за групата, и за нас. Тук, уважаеми зрители, може да покажете камерата преди да почне Нели.
6 птиченца, 6 славейчета на тази То какви погача са баници, какви за са тук 6-та чушки, годишнина. някакви пълни. Нели, много ти благодарим за всичкото. Ти си наред. Мене Може ми- и от по-далече да говориш. Да. Чува се. Мене ми Чува се искаше да говорим не за яденето, което е на масата, Не, аз само а казах какво повече да говорим и за вашите празници, които вече отминаха. Но тъй като ние сме вече тук, въпреки че сме закъсняли, ще поднесем едни скромни подаръци по повод вашите празници, на Бони рождения ден и 6 години от вашето предаване. Но тъй като ме е страх, че точно ме заплаши, че ще се развали отношенията с мен и сега ми каза да говоря и ще кажа няколко думи за групата. Така. Групата съществува от 10 години, като нова група, която сега сме. Малко преди това, 5 години състава е бил по-различен от той, но сега групата почти изцяло нова. Искам да кажа, че изявите са много. Ходили сме по фестивали, имаме и други празници, които провеждаме. Имаме също изяви и извън страната, особено с приятелите от Сърбия, Княжевец, Драговец, Зайчер и така нататък. Бяхме на фестивал във Варна, бяхме в Стара Загора, бяхме в Петрич. Няма фестивал, където не сме били. Да, но винаги с отличия, защото вашата група е много добра. Много добре се представяте на всички фестивали. И имаше и начин да пътуваме. Сега имаме много заявки, но тая икономическа криза засяга и нас. Да сме живи и здрави, да сте живи и Навсякъде здрави. е така, Нели, миличка. благодарим. А ти си една изключителна ръководителка, защото без твоята организация и ръководство на групата тя няма да съществува. Благодарим. Благодарим от сърце. Не държиме на яденето Благодаря ни. ти, Нели. Нели, благодарим. Благодарим При от сърце. багреника, България над И всичко. цветята. Браво. Благодарим за цветята. Благодарим, миличка. Да, благодарим за всичко. Така, благодарим, Нели. А ние продължаваме с втората песен, която е взела първо място на фестивала във Варна, а именно Чаровна нощ. Романтични сърца. Чаровна нощ на морския бряг, луната сипе с ласки земята, вълните шумят. Унесен пленува
момичета, чудесни сте. Сега искам да ви отправя един поздрав от вашата колежка. Така, чета го. Вера Митева от Враца поздравява група Романтични сърца. Тя се чувства една прашинка от вас. Вие познавате, знаете за... Основателка била на групата. От 5 години не пее в групата, но следя всички ваши изяви в страната и в чужбина. Желая ви много, много здраве и още толкова успехи. Това е от Леля Вера и ние познаваме с Бони. Да, разбира се. Целувки. Аз пея една песен по неин текст. И така следващата Най-свидното песен нещо. Кое е според тебе най-свидното нещо? Любовта. Не, за мен знаеш ли? Сега Децата са най-свидното Тук нещо. минаваме в друга вече. Защо бе? Я да чуем Ако сега няма кое... любов, няма деца. За какво си Добре, говорим? Кое е нека първото, яйцето или кокошката от сега? тях. Нека да разберем. Кое е най-свидното? Да, хайде да я чуем. Най-свидното нещо в живота си ми ти, за тебе си пея, аз тихи човече, но защо като птица отлитна надалеч и остави в сърцето ми скъпи сълзи, но защо като птица отлитна надалеч и остави в сърцето ми скъпи сълзи. Сърцето ми клето не ще издържи, ще го разбереш ли? Кажи ми, кажи, ще го разбереш ли? Кажи ми, кажи, навярно когато престане да топи, ще го разбереш ли? Кажи ми, кажи, навярно когато престане да топи. Видяли, че бях Свидното прав. нещо. Да, много свитни неща имаме ние. Но аз чета тук сега Мара Подробната. Много ми е позната тази песен с това заглавие. Не е Мара Тук пише поздрав за Врачанка. Тошко по случай 6 години от... Ами това е твоята песен, Мара Подробната. Я да я чуем, да видим как сте я Направили сте я. сега. Браво, браво. Я да чуем сега как сте я направили. Мара е добра съседка, но си пада река плета. Сутрин много рано става, не да слуша, разузнава. Искаш нещо да научиш, информация да получиш. Времето не си губи и при Мара ти иди, и при Мара ти иди. Времето не си губи и при Мара ти иди, и при Мара ти иди. Хайде, Марче, усмихни се, чуй ме, Марче, не сърди се. С приноса си да си вириш, от майтап нали разбираш. С приноса си да си вириш, от майтап нали разбираш.
ти каже най-подробно, без да й е неудобно. Като жив справочник тя е, всичко вижда, всичко знае, но изпаднеш ли в беда, пак при тебе ще е тя. Знае кой, кога, къде, но пък е с добро сърце, но пък е с добро сърце. Знае кой, кога, къде, но пък е с добро сърце, но пък е с добро сърце. Хайде, Марче, усмихни се, чуй ме, Марче, не сърди се, с приноса си да си вириш, от майтап нали разбираш, с приноса си да си вириш, от майтап нали разбираш. Няма да ми се обидиш. Абе, страхотни сте. Ако ти кажа нещо, нали няма да ми се обидиш? Повече ми харесаха от тебе. Да, страхотно сте я направили. Да. Благодаря ви от сърце. Браво. Тук е мястото да кажа, че текстът е Браво на на вас. Лилия Никифорова. Да ми жива и здрава. Ако не гледа, много поздрави, Лили. Погледни тези врачански как момичета, хубаво. каква хубава песен са направили. Много Браво. ми харесаха. Благодарим много. ви. А сега писмо ти пиша. Аз сети се обаждам. Решил съм този път да ти напиша едно писмо. И напиши ми, да. Писмо ти пише следващата песен. Поздрав за Бони по случай рождение 33 годишния и рожден ден. Благодаря ви от сърце.
сърце, върнахте ме толкова години назад. Наистина това беше една от първите песни, които записах в дует. Пяхме с Елка Чучуганова. И така, благодаря ви от сърце. Аз искам да ви кажа, и аз ви благодаря от сърце. Преди 6 години, като идвахте, не ми направихте такова впечатление. Толкова сега много Тошко хубаво ми пеете. сподели, Току-що споделих, да. Толкова съм очарован от вас и толкова... Ще идвате по-често. Вижте, са се сега развили. обръщам се към ръководителката ви, защото аз 4 пъти ви каних, 4 пъти ми отказва тя. И се свива за ракия, да не би да й кажа донеси от донази от вилата там. Що знам, че има казанче. И на тях им трябват пари, както и на тебе. Трябва за превоз, трябва за сега искам да прочета един поздрав. Боряна Димитрова е една от солистките на група Романтични. Божана! О, извинявам се, Божана. Какво Вие ще така ме разчувствахте, че... Божанчето! Божана? Божана Димитрова, една от солистките на група Романтични сърца, поздравява семейство Дора и Георги Калфови от Чепеларе с песента. Следващата песен се казва На млади години. Като благодари за отзивчивостта и за касетите на групата Веселите старци и дует Романс. Нали не сбърках някъде така? На млади години. Божана Димитрова. На микрофон. Трепетни струни, аз пък ще опъна с вино горчиво, мъка ще лекувам. Трепетни струни, аз пък ще Ще се скитам само
Тази песен беше специален поздрав и за мъжката група от село Одърне и за Анатолий Колев от същото село. Благодарим ви, разчувствахте ни. Да, много Имаме ли зрител преди това изпълнявате. на телефона? Добър ден, в ефир сте, слушаме ви. Ало, Да, добър ден! добър ден. Бони и Тошко, моите поздравления по случай вашата кръгла годишнина. Благодарим ви. Казвам се Веселина Николова Илиева от село Дълбок дол, община Троян, област Ловешка. Искам най-сърдечно да поздравя моята дъщеря Стеляна и зет ми Антон, които в момента се намират на гости в България, нали, при мен и при свекървата на моята дъщеря, които са пристигнали отдалеч на Финландия. И я кажете, мила госпожо... Крепко здраве, дълъг и щастлив семейен живот до дълбоки старини. Лее ли са троянска слива в момента? Лее ли са? Няма сливи, господин. Няма сливи тази година. Абе, нищо от миналата година сливи трябвало да се запазите Така, малко. и нека за тях да бъде една песен от Романтични сърца на Ален Мак. Аз не съм я чувала тази песен ти. И аз не съм. Чудесна песен, браво на вас. Дали имаме зрител на телефона? Нека да го чуем. Добър ден! Добър ден! Връзката може би се е разпаднала. Продължаваме напред. Неверни очи се казва следващата песен. Солистка е Запряна Айвазова. Всеки ден и всяка нощ, и дори в полунощ, и в съня си дори виждам твоите очи. Всеки ден и всяка нощ, и дори в полунощ, и в съня си дори
всеки ден и всяка нощ. И в полунощ, И дори в полунощ. и в съня си дори. И в съня си дори. Виждам твоите очи. Виждам твоите очи. Не искам да ги виждам. Предпочитам смъртта си. Сърцето ми плаче. Душа ми ридай. Обичам те безумно. Не мога да крия. Не искам да виждам неверни очи. Любимата ми песен, много я харесвам. Ти не издържа и запя накрая. Запях, разбира се, защото не може да не запееш с такава прекрасна група. И сега идва ред, Запряна, пак ти ще изпълниш една песен. Искаш да поздравиш Бялата стая по музика на Милка Георгиева и и текста Цветан на... Илиев. Точно Цец така. Илиев, да. Бялата стая. Тъжна песен. Тази бяла стая аз тихичко ридая и ден след ден отлита, но теб те няма те до мен. Тук в тази бяла стая аз тихичко ридая и ден след ден отлита, но теб те няма те до мен. Аз помня твоите клетви за вярност и любов гореща, че в огън без да трепваш, да скочиш си готов. Аз помня твоите клетви за вярност и любов гореща, че в огън без да трепваш, да скочиш си готов. Къде ли се изгуби? Забрави ме, нали? Не искаш ти за мен да знаеш, а мене страшно ме боли. Твоите клетви за вярност и любов гореща, че в огън без да трепваш, да скочиш си готов. Аз помня твоите клетви за вярност и любов гореща, че в огън без да трепваш, да скочиш си готов. Но щом изляза само от тази бяла стая, повярвай ми тогава, не искам даже да те зная. Но тук в тази бяла стая аз тихичко ридая и ден след ден отлита, но теб те нямате до мен.
Запряна, браво. Благодаря на госпожа Милка Георгиева за тая хубава песен. И на Цветан Илиев. И на Цветан Илиев. Да. Но песента е посветена на нашата солистка Божана Димитрова. Виж, това не го знаех. Нека да чуем нашият зрител. Добър ден. Чуваме ли добър сега? ден. Кажете. Искаме да поздравим и Веселина Митева Асенова от град Айтос по случай юбилея. Поздравена е Веселина. Ако може с песен, имаше една песен Мариана с шапчица. С едно терце. Имала е Марияна. Ще ви изпълниме с Тошко за вас друг път ще я специално. направим. А кой я поздравява, забравихте да кажете? Дъщеря и внука й. Да сте живи и здрави. И те всички. Имаме ли друг зрител преди да продължим? Ало? Добър ден, слушаме ви. Добър ден, Бони и Тошко ли? Да. Да. Привет на вашето предаване. Благодарим. И поздрав на тия червени дами от Враца. Кой се Искам обажда? да поздравя моята внучка Мартина Милева от Долно езеро Бургаско със следващата ваша песен. Поздравена е, години минаха, господине. Но Така се песните казва. останаха. Минаха. Това е следващата песен. Нека да бъде и тя поздрав за вашите приятелки от град Гурково. Знам, че вие много си общувахте сега напоследък. Не знам Леле, Янка дали се и виждате. тя ги каних 3 пъти, но и те нещо проблеми. Да, ето, специален поздрав за тях, да са живи и здрави и да дойдат тук в нашето предаване. Когато си
чуем. Добър ден. Добър ден. Ало. Да, кажете. Ало. Да, ние ви чуваме много добре. Точно, здравей. Здравейте. Здравейте. Аз съм Гошо Хубавеца, Боди. Пелин. Да. Кажи, Можете Наде. да поздравите дъщеря ми Светлана, която на 20 в понеделник има рожден ден. Пожелавам им много здраве, цялото семейство и да е жива и здрава, да дочака внуци като майка си. Целувам ви двамата. Поздрав и на групата от Враца, те са от моя край, да бъдат живи и здрави. Благодарим. Имаме ли друг зрител на телефона преди да продължим или нямаме? Имаме, нека... Не, нямаме. Пенсионерски живот. Тази песен майче не е. Чакай нека да ги поздравим. Аз съм пенсионерка. Чакай сега. Поздрав за колежките от цялата страна, най-вече от Враца. Поздрав за пенсионерите от клуб номер 2. Здравец, град Враца. И поздрав от мен на всички И страшно пенсионери. се поддържат и пенсионерите. Така сме ние сме голяма армия, няма да се предаваме. Аз щях да ти предложа и на партия да направиш. Защо не? Пенсионерски живот. Ти цяла сутрин тичаш по пазари и бърза само ефтино да свариш. С тубичка, с турбичка в ръката и болки много силни в краката. За зимнината трябва да се трудиш, зато и от ранни часове се будиш. Компоти, сладкоразни зеленчуци, да има за деца снахи и внуци. Насам натам с турбичка в ръката, тролеите в трамваите си стръпнали крака. В пазарите по-ефтино да свариш, узнай ли се предават пенсионерските сърца. Насам натам с турбичка в ръката, тролеите в трамваите си стръпнали крака. В пазарите по-ефтино да свариш, узнай ли се предават пенсионерските сърца. Дори в поликлиниката частна сестричката те гледа безучастно. Лекарствата и те са много скъпи, за пенсионерите са недостъпни. За парно ток вода да не говорим, така напук с годините се борим. А трябва внуците да се възпитат, това на нас децата ни разчитат. Насам натам с турбичка в ръката, тролеите в трамваите си стръпнали крака. В пазарите по-ефтино да свариш, узнай ли се предават пенсионерските сърца. Насам натам с турбичка в ръката, тролеите в трамваите си стръпнали крака. В пазарите по-ефтино да свариш, узнай ли се предават пенсионерските сърца. Вижте пенсионерите, врачанските пенсионери като софийските пенсионери. Ама то сме всичките на един хал. Имаме зрител. Добър ден, слушаме ви в ефир. Здравейте, Бони и Тошко. Най-вече искам да поздравя тази прекрасна група, която е на високо професионално ниво. Аз разбирам, сигурно е голяма деликатност да кажеш повече думи за такова прекрасно нещо, но ми се струва, че дължите им да им кажете колко високо е тяхното ниво. Браво, кой се обажда? Явор Яворов се обажда от Пловдив. Изключително. Благодарим ви. Господине, аз мисля, че вие достатъчно добре чувате, за да определите тяхното наистина високо ниво. Благодарим ви. И ние сме много горди с тях. Така, още един зрител на телефона. Добър ден. Добър ден, обаждаме се от Варна. Добър ден, Тошко и Бони. Добър ден. Искам да поздравя сестра ми, вчера имаше рожден ден, Теменушка се казва. Желая много радост, щастие
И на сина ми желая спокойствие и горещо лято с една хубава весела песен. Ако може Тошко да изпълни Катинар. За сега не сме я включили, но тази следващата също е много хубава, госпожо. Тя е много хубава, стара градска. На сън е. Тя за първи път ще я изпълни. За първи път ще я чуем. На сън, на сън. Заспяли срожнати ела в съня ми, в стаята до мене поседни. Умилвай ме с топлите си длани и нежни думи тихо ми кажи. Умилвай ме с топлите си длани и нежни думи тихо ми кажи. На сън не знам, щастие истинско има. На сън, живота е тъй красив. На сън, пак при мен си любими. Само на сън всеки може да бъде щастлив. Ведро ще ми бъде на душата, ума така ще спре да ме гнети. Ще чувам нежни крени в тишината и стара рана няма да боли. Ще чувам нежни крени в тишината и стара рана няма да боли. На сън не знам, щастие истинско има. На сън, живота е тъй красив. На сън, пак при мен си любими. Само на сън всеки може да бъде щастлив. Усмивка ще ми грее на лицето, когато се събудя сутринта, и радост ще извира от сърцето. Сънувах с нощи моята мечта, и радост ще извира от сърцето. Сънувах с нощи моята мечта. На сън не знам, щастие истинско има. На сън, живота е тъй красив. На сън, пак при мен си любими. Само на сън всеки може да бъде щастлив. Всеки може да бъде щастлив. Всеки може да бъде щастлив. Благодарим ви, момичета. Сега имаме зрител на телефона. Нека да го чуем и него. Добър ден. Добър ден. Ало. Да, чуваме се. Бони, здравей, Тошо. Обажда се Иван Озунов от село Бряско, община Нова Загора. Искам да поздравя моето семейство и целият пенсионерски клуб на това китно подбалканско село с една песен по ваше. Благодарим, че се обадихте. Ще бъдат поздравени. И да чуем и следващия зрител. Добър ден. Добър ден. Обаждам се от Сираколо. Искам да поздравя
Нели Ангелова и тази група Романтични сърца. Да. И моята дъщеря Ива Димитрова, която преди 2 седмици в София спечели златен медал по стрелба. Браво на дъщерята! Поздравена и групата. Разбрая ли кой се обажда? Не. Да, не, Ангелова ме знае. Димитър Иванов от Сираково. Димитър Иванов от Шираково. Митко. А сега искам пък да поздравя цялата Враца, защото много обичам този град и не случайно там се провежда фестивала Мара Врачанка. Всяка година ходя там. И така, Радосвета Крумова нека да бъде поздравена и най-вече Милка Георгиева и Цветан Илиев, които написаха толкова хубави песни. И любимата ни песен, тя и на Тошко е любима, защото така край Дунава, на Дунавския бряг. Маестро, музика! Чайки весла, ела сега с мене на Дунавския бряг. Там буйните ми къдри ветрец ще разпилей, на залеза пожара в очите ми ще грей. Една вълна ще шепне на щраха соня бърз, лунната пътека, как гледахме в захлас. От тихите тополи си спомня младостта, за нея ще пророня най-чистата сълза. Ех, Дунаве, Дунаве, ти си свидетел на скръп и тъга, ти си свидетел на обич и зор, свидетел на нашата любов. Ех, Дунаве, Дунаве, ти си свидетел на скръп и тъга, ти си свидетел на обич и зор, свидетел на нашата любов. Остави морето с чайки и весла, ела сега с мене на Дунавския бряг. Под тихите тополи си спомня младостта, за нея ще пророня най-чистата сълза. Сълза, която свети в тежък път и мрак. Ела сега с мене на Дунавския бряг и вечер край вълните с скъпещи звезди под песен ще запеем с пламнали души. Ех, Дунаве, Дунаве, ти си свидетел на скръп и тъга, ти си свидетел на обич и зор, свидетел на нашата любов. Ех, Дунаве, Дунаве, ти си свидетел на скръп и тъга, ти си свидетел на обич и зор, свидетел на нашата любов. Ех, Дунаве, Дунаве, ти си свидетел на скръп и тъга, ти си свидетел на обич и зор, свидетел на нашата любов. Ех, Дунаве, Дунаве, ти си свидетел на скръп и тъга, ти си свидетел на обич и зор, свидетел на нашата любов. Благодаря ви! Благодаря ви, момичета, да сте ми живи и здрави. Преди да продължим с нещо, с което искам да ви поздравя, да попитам, имаме ли зрител на телефона или да вървим напред? Има, да. Добър ден, слушаме ви. Ало, добър ден. Добър ден. Здравейте, обаждам се Надя Витяхова и поздравявам това мило предаване, но най-вече групата Романтични сърца. Вие сте дъщеря на Запряна. Да, много сте сладки, нищо, че ви болят коленете, много сте хубави. Така е, скъпа. Така е, да. Сега искам аз да отправя един поздрав към всички вас, мили момичета, без които мъжете не можем. За всички хубави жени на този свят и в тази майка България, още те обичам.
нощ не мога да заспя. Самотен в мислите си скитам, за прошка нежни думи ти мълвя. И зная, още те обичам. За прошка нежни думи ти мълвя. И зная, още те обичам. Сняг косите ми покри и вече малко се усмихвам. За тебе много, много ме боли и зная, още те обичам. За тебе много, много ме боли и зная, още те обичам. Тази нощ отиде си без сън. Покой без тебе не намира. Нещастен броде с вятъра навън. И зная, още те обичам. Нещастен броде с вятъра навън. И зная, още те обичам. Така е. Продължавам да обичам всички хубави така, жени. И нека сега тук аз имам доста поздрави, отправени от групата, от тези мили жени към техни близки. Ето, Ана Миланова е на 9 години. Поздравът от баба и Ани. Ето така, на 9, нали? На 9 години, така. Пък Айвазова поздравява сестра си Мария Манева и съпругът си, да са живи и здрави. Поздрав и за Георги Георгиев от Стара Загора, пък неговата баба, майка, Лалка. Я Лалка, къде е? Ето я Лалка с хубавата шапка. Така, поздрав за Минчо Радев Минчев. Поздрав тук за Цветан Манасиев. Той е наш почитател и много ни харесва. Анелия Николова на 20 години. Това е внучката на нашата Нели, ръководителката Нелия Ангелова на 20 години. Това чаровно момиче и още близките на Панчева, които са в Гърция. И Цецо Сиреняков. Ето, поздравени са, хайде обаче, сега. преди да продължим, имаме зрител на телефона. Добър ден. Как смяташ? Така. Слушаме. Да? Ало? Добър ден, кажете.
Тошко и Бони. Да? Ами безпокоила Паков от Пазарджик. Жоро. Имам една молба към вас. Кажи, Жоро. Кажи, Жоро. Колеги, мили, искам да споделя голямата си радост и използвам случая с тия хубави момичета да поднеса поздрав към моята съпруга Лили, най-красивата Лилия на света. Знам, има и песен за нея, писана от тебе, Жоро. И един от хубавите ми синове, който 26 години пее и свири в Европейския съюз. Браво! Голямо семейство. семейство. И той на 16 е роден, майка и баща родени на... Да, майка и син, извинявам се. Живи и здрави! Да. Фамилия Нека Пракови! да бъдат живи и здрави! Така, познаваме ви! Нека да бъдат така обичани и красиви, мили. Поздрави от цялата група ти Жоро, праща поздрави за Лили и за тебе от цялата група. Бъдете ни живи и здрави и всички около вас, вашите семейства, близки и приятели. А ние продължаваме напред с една самотна чайка. Една самотна чайка при морските вълни, самотна се белее, сама на юг лети. Каква ли тайна крие в своето сърце, тъж чайка мълчалива с разперени криле. Дали щастлива ще бъде чайка тя, или самотна, кът мене на света. Какво ли тайна крие в своето сърце, тъж чайка мълчалива с разперени криле. Дали щастлива ще бъде чайка тя, тъж чайка мълчалива с разперени крила. Дали щастлива ще бъде чайка тя, или самотна, кът мене на света. Какво ли тайна крие в своето сърце, тъж чайка мълчалива с разперени криле. Дали щастлива ще бъде чайка тя, тъж чайка мълчалива с разперени крила. Благодарим, благодарим! И Продължаваме минаваме към напред. следващата песен. Не ме карай да страдам. Да, нека с тази песен да поздравим и Красимир Григоров от Враца. Специално цялата група го поздравява и аз най-вече. Краси и аз за последно. Не И ме аз те карай поздравя. да страдам, Краси. Да я чуем. О, не ме карай да страдам, да плача, една целувка на мене ми дай. О, мое малко и нежно девойче, от първи поглед се влюбих в теб. О, не ме карай да страдам, да плача, една целувка на мене ми дай. О, мое малко и нежно девойче, от първи поглед се влюбих в теб. Всеки трябва да знае, що е нежна любов. Нали Бог
Бог ни е дал тая радост една, ни да любим жени, нежни, мили и страстни, и животът ни да бъде катран, поне тук на земята. Всеки трябва да знае, що е нежна любов. Нали Бог ни е дал тая радост една, ни да любим жени, нежни, мили и страстни, и животът ни да бъде катран, поне тук на земята. Благодарим ви, благодарим. Последната песен. Секунда само, вярвайте, че ми се иска за първи път предаването да продължи още поне час и половина. А толкова сладко пеете, толкова сте омайни. Единственото, което ми липсва, е една чашка с хубава врачарска, да, и да се отпусна. Само Бони да води, аз да си ви гледам. Добре, и това ще стане. Край сините морски вълни. Последната песен, която група Романтични сърца. Чакаме Нели да ни изпрати там. Добре. Така, хайде. Вие не усетихте ли нещо от министърката там на... Добре, следващия път. Следващия път. Хайде.